И здравейте хора, аз съм Дивака на треньор. И както виждате, сме се върнали с Евротрък. И днес прекарваме... аз започнах тази работа от отдавна. Наново започнах и прекарваме трактори и... не знам къде съм, какво става. Не още сме в началото, така. Опа. И... днес, или по-точно аз, ще започна тази доставка на трактори. И скоро трябва... не знам защо хората... гледал съм много хора. Оле, отдавна не съм карал. Как правят епизоди дълги по час и нещо на Евротрък. То самия път е час и половина, ако не се лъжа. И както сте забелязали, аз карам до някъде и спирам. Само един момент. Тук нещо, да. Телефонът. Хайде бе. Така, само някой да не ме звъни. Ще го направя около 20 минути клипа. Няма да ви държа много. Днес ще ходим до... нека видите. Ходим до Мън. От тук започваме. Не съм обикалял много. Иначе преди да бъгна Евротръка да местих някакви папки, без да искам съм преместил и негова папка. И преди да преместа папката, колко градове бях отключил, колко неща, но аз съм си виновен и съм тъп. И Евротрък forever lost. Както виждате, изобщо не ме бива с карането. Аз съм някакъв пълен съкатлък. Върта тук наляво надясно. Не! Настръхнах, като ми изкочи този рейс. И в момента се чуда да си взем ли волан за Евротръкът. Напишете в коментарите как се играе по-хубаво. Пробвал съм с волан да играя Need for Speed, не стана. И Евротрък, обаче явно трябва някакъв специален волан да се вземе, защото с тази, с който играх... fuck the police, брат. Чакай! Стоп! F8, чакай, къде беше F8? Не! F8 ще ми затвори таковата на екраните. Такова, да, също. И трябва да оправя настройките един момент. Записи така, настройки. Контроли май беше. Където е F1. Търсете F1. F10. Къде е F1 е? Ето F2, ето го... ще го сменим с Q. Да. И... готови сме. Като спрем и натиснем Q и там долу мога да си... леко ви. И там долу мога да си гледам където ме е GPS-а,
какви са повредите. Аз не виждам повреди по камиона, имаме бензин, не му се спи на шофьора, хубаво. И everybody get down. Очаквайте епизод на CS на Stardew Valley, където говоря с... не. Да. Всъщност, след този епизод ще се забавя някъде 1-2 дни, няма да качвам епизоди, защото ще правя спешъл епизода, където долу ще има линкови за Goldcraft 1 и 2. Аз този епизод ще се казва Eurotruck. Там трактори, отново сме тук, плюс важна информация. Да знаете, гледайте. Ако го скипвате, нищо няма да разберете. За тия, които обичат Eurotruck. Добре, с мигача хода. Много хубаво карам, като гледате. И смятам след лятото да си взема нов такъв компютър. Не. Пускай аварийните. Нов компютър, да мога да стримвам. Ще се опитам да пусна един опитен стрим в YouTube. Ако не ми лаги на лаптопа, ще стримвам в YouTube, докато не си взема... Докато да видя дали ще си взема компютър. Много така... се колебая дали да си взема или да си продължавам с лаптопа. В принцип лаптопа не е много слаб. Силничък е, щом поддържа тези игри и не лаги. Така. Майкъл. Окей. Добре сми. Тук е нещо така. Давай 90 км. Да, искам да... Така... И Enter. Малко почивка. Аз го запалих вече. Значи тук по някой път ви дава какво да натиснете, за да стане. Натиснете да запалите двигателя. И само един момент. И върнахме се звъняха ми да говоря. И значи по едно време ако се заглуша, значи аз говоря, а вие само гледате клипчето. И... Нека да... Чакай, обърках. Опа, лек спек. Така. Ох, майко, аз съм направил с единия мигач. Съм направил на фрапса да прави снимки. Оле, сега колко снимки ще съм ми са навърчали. Мисля, че на левия мигач. Everybody get out. Искаш да се състезаваме ли, бро? Бро! Искаш ли, бе? Нека ти... Май помисля, че ще го блъскам и отби човекът. Така. Значи си гичка. Това клип... Даже не знам... Дали такова ще му... Таковата дали ще бъде 20 минути. Може да е малко повече... По-малко от 20 или повече от 20. Ама... Не знам, ще се види. Дами и господа, да ви кажа, никакви игри не ми се цъкат. Не искам да игра на 1.10, защото поради слабият ми лаптоп, като има нови версии, тия снапшоти и нещо съм леко
бъгнал 1.10 и не ми зарежда и сега ще пробвам на 1.10.2 да ми зареди. Пък и не мога да снимам, защото го пускам на 2 чънка. Пускам го на 2 чънка и ужас и фрапса и затова викам да си вземам нов компютър. Заради Minecraft, защото искам да почна един синглплеер, пък не мога да почна синглплеер на 1.8 или на 1.7.2. В принцип Goldcraft не мислим да го уместим от 1.7.2, защото как да кажем, 2-3 ще могат да играят тамка. Не че сега не играем, просто докато не снимам, влизам и повече хора и като взема да снимам, пълна тишина. Никой няма. Всички бегат на някъде. Обаче спешъл епизода няма да е такъв самичък да си говоря с вас. Аз ще си говоря с който се чува по скайп. 4 часа е така. Тоест 2 дни е така на комп. И после си цъкам. И после качвам спешъл епизода. Отдолу под спешъл епизода ще има обяснения и линкови за Goldcraft. И не знам. Ще има линкови и ще се оправите. Аз ще пиша. По принцип има малко объркване в Goldcraft. Сезон 1 се е от 1.7.2 нагоре, а сезон 2 е от 1.9.4 нагоре. И не мога да дам бекъп на света, защото не знам как. Ако знае как да пише, да мога да го дам на бекъп на 1.7.2. И ще си остава iTume в един чест в моята къща. Няма да е Ender често. Ще е обикновен чест, да може да ги вземе ти, моите iTume. Сезон 3, като го приключим, на последния клип ще има линка. Аз вече се научих как и... Или просто с спешъл епизода приключваме и сезон 3. Обаче аз не искам, защото започна голям проект. Това е. И... този голям проект... Чакайте, че докато ви говоря така, мога да си изпусна завоя. Правил съм го на Aerotrack. Заглеждам се, изпускам си епизода и после се събия по гората. Няма етапа са. Плача си в туалетната. Не. Правя 200 завоя, докато схвана схемата и... Влизам в линията. Yes! Да ви кажа обаче, не гледам километрите и това ще е проблем. Ако ми ударят глоба за скорост. Ай-яй-я. Един път се опитах се да направя една тъпотия. Да изпреваря в насрещното и стана малък гав. Ето е целта, аз се виждам. И един епизод изпълнихме целта, той даже... Айде. Той епизод стана много малък е. Аз в принцип играя повече. Фак! Но... Мислех, че ще успея. Добре, в Пловдив, като ги гледам как минават някои на червено и им завиждам. Ади! Опа, не тук. На другия. Бърках завоите. Не, всъщност не на завоя, тук. Значи, гледа ти, ако ме види ти, че карам кола. Така, закъснение.
Фак! Добре, значи ужас ми, зле ми. Давайте да си намерим друга работа. Аз по принцип гледам да е най-голямата и да отключвам ново място. Това това е ново. И ще минаваме през граница за 4000 и колко. Този епизод... дами и господа, пак ли трактора? Дано епизода ви хареса. Да, ето мамени вътре. И така, дано епизода ви хареса. Ако е така, не забравяйте да го харесате, да кажете на приятели, да споделите клипа, да се абонирате за мен и до следващия път, Серотрък. Чао, чао.